И здравейте, YouTube потребители! Това е моя глас. Днес ще ви разкажа малко за аниматроник лисицата Фокси. Аниматроник лисицата Фокси е като обикновена лисица, но в същото време тя е и пират, който забавлява децата. Неговата фраза определено е Let's Play, но понякога той използва фразата It's me, когато по принцип е нощта. Това е при смъртоносните игри. Фокси определено напада от лявата страна, когато сме на FNAF 1. Ара тича по коридора, за да стигне преди да сте се усетили. На FNAF 2 той скача пред теб, докато носиш маска или докато гледаш камерата. Иначе не може. Щом стане 6 часа, се изключва. Фокси обикновено е и по-умен от другите аниматрони. Той винаги се усеща, докато си с маската, че това не е аниматроник. Той обича кръвта, но само когато е по куката, иначе не е на вкус. Фокси е възможно да е бил човек. Още не сме разгадали. Но в Уики може и да пише. Фокси понякога е добросърдечен, защото понякога като играе в нас, не винаги скача да ме хвана. Фокси на 4 не е само аниматроник, той е и убиец. Той хваща детето и го замъква към устата си. На тази картинка той изглежда мил. Началото да, но след това той скача безмилостно. Фокси е създаден като герой на нова генерация. Това е нещо като анимация, но не в същото. Ами дано да ви е харесало. Защото ще правя и друго за други аниматрони. Дано този аниматроник поне ви е харесал. Друга информация ще намерим на следващите епизоди. Ще намерим.